Здравейте и добре дошли в моя канал. Тук ще си говорим и ще практикуваме чигонг. В това първо видео накратко ще ви обясня какво значи чигонг и защо е толкова полезно и приятно да го практикуваме заедно. Чи буквално означава енергия, сила, жизненост, но също се превежда и като дъх, въздух. Гонг означава умение, работа, някаква експертиза. Така че гонг заедно се превежда като работа с енергията или култивиране на вашата вътрешна сила. Чигонг е древна китайска практика, която възниква преди повече от 2000 години и е част от традиционната китайска медицина, заедно с акупунктурата, масажа, биоколечението и храненето. Чигонг представляват упражнения, които съчетават в себе си плавни движения на тялото, едно дълбоко диафрагмено дишане и едно спокойствие на ума. Така се постига цялостен баланс между тяло, дишане и ум. Затова чигунг упражненията се наричат още и медитация в движение и като такива те съчетават ползите от дихателните практики, движението на тялото и спокойния и бистър ум. Ползите от чигунг упражненията са многобройни. На първо място те балансират емоциите, редуцират стреса и повишават вашата жизненост и енергия. На второ място, практикувайки чигонг, ще подобрите вашето храносмилане, защото те действат благоприятно върху храносмилателната система. Чигонг упражненията действат благотворно върху нервната система, също и върху сърдечно-съдовата система, защото успокояват сърдечната дейност. И не на последно място, те повишават вашия имунитет и засилват съпротивителните сили на организма срещу различни заболявания. Чигонг упражненията имат цялостен благотворен ефект върху вашето физическо и емоционално здраве. Те подобряват вашата жизненост, намалят стреса, намалят симптомите на тревожност, на депресия, повишават вашата енергия и вашата жизненост. Така се чувствате, изглеждате много по-добре и много по-здрави. В следващото видео ще ви покажа, ще направим заедно един кратък, но много ефективен комплекс от упражнения цигун, за да може лично да се убедите в положителното въздействие върху вашето физическо и емоционално тяло. Останете с мен!